Zdajte, chora som Petko, sme na Bike Room i započame tretí epizód negata na našto Minecraft uceľávanie. Как то виждате, сега съм разнознах малко, без да снимам и това май, да, третия епизод, аз го казах, скок, съспиваме. Тей, нека пължаваме, опа, опа, сапунду, дъж ближе буто, кремери гото. Кирка, мале, колко много въгнища, за първи път, да взема толкова много въгнини. Не, за първи път имам толкова много въгнища. Въгнища? Гей. Е, много яко. Добро начало. Желязо. Чакай, много по-добро начало. Гей, же. Аз... Право се оттрепава е пет. Аз, ами казах, тя сте и оцелява. Ето, за две секунди желязо. Че е по-натаме, може. Пуп. О, баба! Бегай. Не, ти тук има ли лава? Да. Да. Хана. Не! Та лава, майко ти! Майко! За втори път покол направо якото чао, направо друго яко с кефикса. Ще се изгледа, айде биде грумче и сега ще ги пътим. И сега, защо трябва винаги винаги трябва да се направи на на супичка, да се вряда в лавата, да се сготвя и да си счупя живота. Хора, изчакайте за малко и сега се връщам. Да си намеря пак същата мина. И да си взема айтемите. Паузирам. Тей, е, здравейте пак. Тук се върнахме с... Намерих си нещата и се върнах тук и реших да се заравям под мина. Да, много кефищо. Дай му. Е много тъмно е. Чакай. Хоп. И сега се оправя работата. Къде правя? Тъй. Намерих си пак работите от мината и... Да. Радвата ми да се взема. Дай, кирката ми изголя. Втората ми кирка изголя. Оу! Отново се срещаме. За десети пореден път. Колко ти е? Къде сме лека? Още ли е? Оле, аз се заграбих, бе. Дай ми. Ох, мале. Добре, мания си живее с цъка малко дървета и сега правя къщичка. Те чупя. Ега ти, пак ли се срещаме? А, ще е добре. Чупя и свърши. Още ли? Ега ти, колко много. Чупих. А, там не. Тъй. И взимам. Къде са? Ето, взимаме факлите. И взимай ги. Тъй. Сега правя на къща тук. Откарах да живея в мина. А! Не. Аз ли там да ми е мината? Вък тук отгоре да ми е къщата. Да. Всяка става добра идея. Добре. Сега трябва дърво.
Дърво? То не е направено от камък. Дърво от камък? Не, не. Каменна къща. Не, че да е чуд. Що? Трябва да намериш село, за да си взимаш, да си взимаш по-шумки. Не, да си взимам храница. Да. Да. Иначе... Да се най-добре. Да, се има много чупене на дървета. И чупя, чупя, чупя. Не, жалко, че не намери диаманти. Да, бе. Шупичка мога да се правя. Сега се виж как се прави супа в Майнкрафт. Ама мисля, че това място е много тъпо. Имам една идея. Отплаване... Да се ходя от тука. Те. За мен е някакво по-хубаво място. Там се заживея. Там се пил тайряна. Давам. До. Чикинг! После. Да сега пак мога да огледам. Чикен, кумри. Опа, мис. Ова ми. Ще издам. Покрина. А можеш пуп. Да си направиш пържениеца. Не, не мога. Фигра се няма пържениеца. Още суп. Кумай. Хайде да се направим долна кирка. Долна кирка? Ти това искаш да кажа? Да. Да направим двойна... Ще я кажа двойна кирка. Я беше там. Ма, да направим... Не е жили то. Не. Не е правда. Я... Ей, но яко. И нека да сънувам. Те. Но се разлюбя. До вечера може. Да. Това на кирка.